Здравейте! Ще кръстя това видео дървовидна градинска ружа за бонсай. Защо не? Защо така реших да го кръстя? Защото това е много подценяван вид, който може да стане нещо супер прекрасно, ако се подходи по правилният начин. И сега, тъй като тук имам две растения, които ще отидат при нов собственик, реших да направя едни малки обяснения за някой, който реши да започне да се занимава с бонсай и така. Примерно, тъй като по-обработените растения вече са на доста по-висока цена и той иска да започне от обикновено растение, което може да се намери в търговската мрежа. И така. Ето, сега ще отдръпна камелията, после ще кажа няколко думи за нея. Какво трябва? Ето, купувате си, да кажем, едно такова растение. Това е хибискус сиракус, латинското име, Red Heart. Значи червено сърце. Ето, тук имам едно растение, което е цъфнало и ще ви покажа. То с годините ще намали почти наполовина и стават великолепни малки цветчета. Има и кичести форми, но това наистина е великолепно, защото когато е много малко цветчето и както при хибискусите това тук централно, как се нарича забравих в момента, когато излиза навън и в едно малко компактно, аз като бонсай имам такива растения и те са много мънички, компактни и супер красиви. Така, да не се отплесвам. И така, купуваме, да кажем, едно такова растение. Какво трябва да направим от тук нататък? Така, първо да кажа, че може да се започне от младо растение и може да се започне от много голямо растение. При много голямото растение, разбира се, трябва да се направи един отрез и да се отгледа нова корона. Като имайте в предвид, че дървовидната ружа не покрива, както примерно другите, то е ниско дърво, между храст и дърво от този вид растения, то не успява да покрие раната, така че раната при тези, които започват с по-големи растения, ще бъде видима, тя няма да се изхрани. Не се покрива така, както при някои овощни дървета, като при, да кажем, череши, сливи, да се покрие така раната. И така, при малките е по-добре, защото няма да има рани, но пък те никога няма да станат супер дебели, но всичко си е окей, защото има много стилови бонсай. Едно растение, един бонсай не е красив само когато е с дебело стебло. Това исках да кажа, защото много хора, ако не е с дебело стебло, пренебрегват красотата на бонсая. Не е това важното. Ако едно растение е с красива корона, с красиво стебло, също има своята красота и е не по-малко красиво и от тези с дебелия ствол. И така, да не бъда многословна. Какво бих посъветвала? Примерно, някой друг си закупил такова растение и иска да започне за бонсай. Започвам с обясненията. Сега, първото, което може да направите, защото обикновено те са отгледани от резници, може и от семенца, но повечето са отгледани от резници, тъй като това е много лесно вкореняващ се вид. И така, какво правим сега тук? Забучваме една метална пръчица съвсем близо до стеблото. Ето е така, ще покажа. И тъй като растението все още е гъвкаво и сравнително гъвкаво с такава дебелина, когато е, тя е, може би, надвишава, може би, около 6 мм някъде, може би малко повече от 6. Така е, но е под сантиметър, да кажем, защото вече на сантиметър тази гъвкавост я няма. И ето така огъвате. Те няма да са големи извивки, но достатъчни,
когато растението порасне, го тренирате, да има лека извивка. И така, това е, след което, така, опа, чакайте, аз съм пак сама, след което, ето едно, което тренирам тук, го отрязвате, гледате да има около, може би от 3 до 5 клончици, които бъдещи да се развиват. Ето тук също, за пример. Вижте. И ето това е подрязано. И вижте сега, защото това е подрязано доста по-рано. Аз не искам да става голямо, тъй като той е в една композиция. Едно малко кученце ме изгриза едно от дърветата, което беше композиция за гора. И аз сега замествам изгризаното растение от тази сладорана, която ми направи белата. Та исках да покажа, ето вижте как на следващия сезон това ще се оформи в клонка. Така. И сега, след като дойде този момент, вече сте сложили пръчицата. Съвсем лека извивка сте придали да не е супер право. Няма проблеми да е супер право, но по принцип в бонсай е препоръчително така, когато има една лека извивка на растението, е много приятно, много красиво става. Желателно, нали, е така, за по-красив външен вид. След това, след като така е било поне около година с тази, след това си го клъцваме, да кажем от тук. Имайте в предвид, че то е засадено по-дълбоко, така че може дори и от тук тези 3 само да се развиват за в бъдеще. Ето сега ще се опитам да покажа. Ето 3, защото то всъщност долу е основата на растението е по-надолу и тя след време ще бъде експонирана, показана и всъщност дължината реалната ще започне от по-долу на растението. Така че за да не е прекалено голямо. За пример ще ви дам едно растение. Ето тук. Което е отглеждано повече години, е подкастрено по същия метод, който ви обясних. Става невероятно красиво, когато тук цялото се обкиче в цветове, е просто приказна гледка. И така, това е, което исках да обясня за дървовидната ружа. Какво исках да кажа за камелията? За камелията, ето вижте сега, исках да кажа, че пъпките за растеж и пъпките за цвят, когато са мънички, още съвсем не личат, но ето тук, на тази големина, може да разберете, че ето това са пъпки за цвят, а това са пъпки за растеж. Те са по-продълговати, не са толкова заоблени. И сега за камелията какво исках да кажа. Камелията обича киселинна почва. Какво ще рече това, че обича киселинна почва с по-голяма киселинност? Ами това ще рече, че хубаво е в почвата, в която я отглеждате, да има натрошени борови кори. Може и вие да си ги подготвите. Аз съм си правя лично почти всички подготовки с мои неща. Рядко купувам, но може да закупите и примерно почва за орхидеи, да натрошите на много светна фракция и да сложите в почвата. Тя обича лека почва. В смисъл не градинска, защото градинската е по-тежка. По-лека почва с комбинация от тези натрошени борови кори. И така, примерно това растение, което сега ще кажа, то някакво малко растение, супер глупаво, да, ама не. Сега, това растение е било примерно с ето такъв обем, сега къде ми е ръката, ето такъв обем. И аз съм отрязала голяма клонка и тук странични. И какво постигам с това? Това между другото е бавно оформящо се растение. Ето постигам доста по-надолу разклоняване. И тук вече също ще тръгнат клонки и
Така, това е, което с отрязването. Какво още исках да кажа за камелията? Ако камелията я оставите без, примерно отрежда от клонката и тук няма точици за растеж, може да ви загине клонката. Лесно се случва тази работа при камелиите. И така, това е за камелиите. Аз основно клипа исках да го направя за дървовидната ружа. Между другото, ето аз тук съм сложила на обява ето тази дървовидна ружа, ако някой се интересува. И един въздушен отвод, който исках да кажа, ако някой прояви интерес, какво примерно бих посъветвала. Въздушният отвод, това е от по-голямо растение, какво, примерно конкретно за това. Тъй като ги намалям, аз иначе ще си ги свърша тези работи сама, обаче, примерно, ако някой го закупи и иска да тръгне за бонсай, какво бих посъветвала? Първо, нали, тук е заровено по-дълбоко, но то надолу има. Ето това бих го делила с въздушен отвод, централното, и го развивала като отделно растение. И бих запазила трите клона, които да развивам и да повдигна корените. Лесно пуска коренчета. Да повдигне коренчета, тук може да го надраска, но сложа в коренител и да е до тази дълбочина и в последствие да се пуснат от тук корени или да остане с тези три клонки от общо стебло. Ето го, това е синьо между другото. Аз ще му сложа отделна снимка, ако някой желае, тъй като така или иначе за мен не е проблем дали ще го купи човек, който ще се го отглежда в градината или някой, който за бонсай, но стеблото е така стабилно, може би около 2 см и някой може да реши да пробва да се тренира с такива видове, които са супер достъпни и сравнително лесни за работа, тъй като имат такава коренова система, която лесно понася подрязване, короната също реагира много добре за оформяне и така. Това е от мен. Благодаря за вниманието.